Често задавани въпроси, които ни питате. Част 1. Може ли да се внася храна в къщата? И ако имате торта, трябва ли да е с сертификат? Ние не предлагаме храни и напитки, така че няма изискване тортата ви да е със сертификат. Може да си внесете каквато храна решите, може да си поръчате храна от Takeaway или Glovo, може да поръчате кетеринг или да ви препоръчаме фирма, с която ние работим и на която ние вярваме. Изборът е изцяло ваш. Можете дори да използвате кухнята и да си изготвите тук. Кой чисти? Спокойно, тази неприятна задача не е за вас. С чистенето след вашето събитие се заемаме ние, така че вие не трябва да мислите за това. Обути ли да влизате в къщата или да се събувате? Може да се влиза с обувки, молим клиентите да се събуват единствено в 2 стаи, където често децата играят. Тази на последния етаж, където също има и местенца за седене на пода. И другата детска стая, която е само за игра. Имаш ли други въпроси? Кажи ни в коментарите и